KCN представят. Мамо, искам да чуя бебето. Как ще го кръстим? Не Джоуи, нали? Разбира се, че не. Ще си имаме сестричка. Какво? Ще бъде изненада. Ау! Днес отивате на приключение с Чичови Боб. Йей! Хей, ти си Джоуи, нали? Аз съм Хоп. Наистина ли можеш да говориш? И ти можеш, нали? Бебчето ли си търсиш? Да не би дала най-козичка с Джоуи? Какво става там? Търся Джоуи! А, криеница! Никога не остарява! Юху! Джоуи, идваш ли? Вероятно, майката на Хоп е много разтревожена. Идваш ли, Хоп? Хоп я няма! Да я потърсим заедно. И ще се впуснем в приключения, приятели. Хоп, майка ти те чака! С тъпчета те хубав и вълшебен бъстър и добър. Завинаги ще ми бъдеш приятел в радост и беда. Ела с теб да полетим в приключения до край света. Хоп, върни се! Приключението на Джоуи. Чао, Хоп! До скоро! От 18 октомври в кината.